С наложени наказания Видинската районна прокуратура приключи две дела за опити за незаконно превеждане на мигранти през границата на страната, извършени от чуждестранни граждани. Гражданин на Литва е осъден на една година и 6 месеца лишаване от свобода с 3-годишен изпитателен срок за опит за незаконно превеждане на 33 сирийци през границата на страната от България в Румъния. Престъплението е извършено на 14 май тази година на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост Видин-Калафат. Всички мигранти били без валидни документи за самоличност и без адресна регистрация в България. Сред тях имало и 12 непълнолетни лица. За превеждането им през границата осъдения мъж използвал товарен автомобил с литовски регистрационни номера. В прикаченото към него ремарке бил изграден тайник. Деянието е останало недовършено поради намеса на граничните служители от Видинското гранично полицейско управление и задържането на извършителя. За същото престъпление е наложено наказание и на турски гражданин. На 7 юни тази година той направил опит да преведе през границата на страната в район на граничния пункт Дунав мост Видин-Калафат двама сирийци, единият от които непълнолетен, без разрешение на надлежните органи на властта. За целта обвиняемият е използвал моторно превозно средство с турски регистрационни номера, собственост на чуждестранна фирма. На извършителя на престъпното деяние е наложено наказание от една година и 6 месеца лишаване от свобода, изпълнението на което е отложено за срок от 3 години и 6 месеца.